През османско време Тутракан бил бедно рибарско селище, в което били развити още лозарството и занаятите. В края на 19 и началото на 20 век в центъра и по главната улица били издигнати красиви нови къщи. Те принадлежали основно на търговците житари, които въртяли търговия с зърно и дори го изнасяли в чужбина. Родолюбивото съвременно сдружение Трансмариска преди няколко месеца събрало информация за 20 такива къщи заедно с историите на фамилиите, които ги обитавали. Нарекли проекта си Старите къщи на Тутракан и създали сайт, на който качили информацията заедно с ценни стари снимки. Една от тези къщи е построена през 1906 година от Ангел Николов Пиков. Железните инициали на портата са негови. Знае се, че неговият баща е бил рибар, който дошъл от днешна Румъния, замогнал се в Тутракан и притежавал хотел с името Америка. Ангел Пиков, синът му, който бил също с румънско самосъзнание, станал един от най-предприемчивите и богати жители на градчето. Той бил общински съветник, а по-късно и заместник кмет на Тутракан. Открити документи в архивите на града го описват като житар. Ангел Пиков и неговите синове Никола и Георги са били едни от предприемачите в града. В Алманасът е откриван като представител на едрия бизнес, житар, но не само в секцията на брашнарите, заедно със своите синове. Питие продавница Сочи, един от тези източници, че са имали и касапница са имали. Синът му Георги се знае, че е бил манифактурист, представлявал е тутраганските едри търговци в Търговско-индустриалната камера в Доростол през 1927 година. Разказва се, че е бил народен представител, но все още издирваме документи, за да се потвърди това. Ангел Пиков и синовете му заедно били отбелязвани в няколко алманаха и като лихвари. По това време лихварството било наричано още зеленичарство, защото означавало продажба на бъдещата реколта на зелено или предварително. Синовете на Ангел, Георги и Никола, за разлика от баща си, се определяли изцяло като българи. Никола Пиков, освен че търгувал с дървен материал, е бил и кмет на Тутракан от 1912 до румънската окупация през 1913 година. Брат му Георги Пиков, роден през 1876 година, освен търговец и манифактурист, бил също важен човек в града сред българското население по време на румънската окупация. Той бил женен за Марийка Мешекова, с която имали 5 дъщери и един син, като всички деца били отгледани в тази къща. През 60-те години Георги Пиков продал сградата на Коста Златанов, изселник от Тулча, който бил тенекеджия и вече притежавал дюкяна в съседния имот. Тук заедно със свой съдружник Коста отворил тенекеджийница, наречена «Двата бели петела». Аз съм от семейството на Коста Златанов, той е мой дядо. През 1957 година той купува от Георги Пиков, който по това време е бил на 81 години, къщата. И всъщност от тогава нашето семейство живее в тази къща и аз съм родена в нея и израснала. Сградата е типичен образец на следосвобожденската градска архитектура. Състои се от три етажа. Първият етаж е вкопан в земята и гледа на север, на втория са дюкяните, които гледат на юг и чието помещения са високи цели 5 метра. На третия етаж било жилището на семейството. Къщата е с добре запазени хоризонтални корнизи и вертикални пиластри. Изградена е от тухли, слепени с хоросан, имала маринен покрив, а основите й са от камък. Друга от живописните стари сгради е къщата на Деню Манев от Търново. Той е опълченец, който е оземлен в Тутракан, купува мястото с стара турска къща и построява за своето семейство тази къща, която и днес можем да видим. И той я построява с идеята за живеене на семейството си, но и с дюкянни помещения за занаята, който е упражнявал той. Той е бил шивач и съответно е имал калфи, които са работили в тези помещения.
През 1892 година общината в Тутракан на свои разноски изпратила няколко занаятчии, сред които и Деньо Манев, на първото търговско изложение в Пловдив, поставило началото на днешния пловдивски панаир. Шивачът, опълченец, се завърнал с бронзов медал, присъден на неговите изработени готови дрехи. Името на майстор Деньо присъства в няколко издания на български алманах от края на 19 век, където той е упоменат като един от тримата абаджии в града. В къщата на днешната улица Трансмариска се раждат и порастват петте му деца, последното от които е Пенка Цанева Бленика, българска поетеса. Съседната къща до дома на поетесата също има интересна и богата история. Тя била построена през 1931 година от арменец, който търгувал с хранителни стоки. На приземния етаж бил разположен магазинът, в който освен храни се продавали и земеделски сечива. Жилището на търговеца се помещавало на втория етаж. Семейството му се изселило в Румъния след подписването на Крайовската спогодба. Къщата станала държавна собственост и в нея бил настанен кметът на Тутракан, адвокат Петър Друмев. Той бил начело на управата на града от януари до октомври 1943 година. След преназначаването на кмета Друмев, в къщата са настанявани и други общински служители, а по-късно е дадена на Васил Турбаров като компенсация срещу имотите му, останали в пределите на Румъния. Днешните собственици купуват къщата от него през 1960 година и сега тя се използва за жилище. Къщата има полуетаж, вкопан в земята. На втория етаж два красиви прозореца гледат към главната улица. Запазени са вертикалните пиластри около тях. Хоризонталните корнизи са типични за градската следосвобожденска архитектура. В дома все още има съхранени изящни камини от старите времена. Къщата е изградена от печени тухли, но оригиналният им бял цвят е бил заменен с розов. Задният вход е акцентиран от красиви колони, а дворът, още скоро след построяването на сградата, е бил застелен от красиви плочи. Къщите по главната улица на Тутракан свидетелстват за развитието на градчето след освобождението и днес са безценно архитектурно наследство.